готови сме, започваме. Да. Здравейте. Първо да кажа, че гласувах знаково в секцията, в която гласуваше президента Първанов. Два пъти президент, успешен на България, излъчен от БСП. Гласувах, за да върнем държавата на хората. Гласувах, защото трябва ясно да кажем на българските граждани, че всеки глас е важен. И всеки трябва да упражни това свое право, за да не позволява друг да решава вместо него. Гласувах, защото България се намира в тежка криза. Икономическа, политическа, социална, морална. И е време за решение. Време е да построим една по-различна България. Време е да дадем нова надежда на хората. Гласувах за коалицията, която показа, че в време на държавен разпад, във време на духовна нищета, може да има и по-различен модел на поведение, на консолидация, на надграждане и на даване реална алтернатива на гражданите. С кои партии бихте се коалирали в следващия парламент? Аз традиционно гласувам на хартия, защото смятам, че така възможностите за манипулация са по-малки. С кои партии бихте се коалирали в следващия парламент? На този въпрос ще ви отговоря, след като първо видим какво е желанието на българските граждани, дали въобще ще има коалиция. Ние не знаем какви ще бъдат резултатите. След това, когато се допитам до нашите колективни органи, партийни и коалиционни, и когато видим има ли някаква покриваемост в политиките, в програмите на партиите, можем да седнем на една маса и да преговаряме. А как ще коментирате изказването по-рано в прините на генерал Атанас Атанасов от ППДБ, който заяви, че биха подкрепили само единствено кабинет с равно отдалечен премиер, ако се случи така, че разликата между първите и вторите е много голяма? Тази, така да се каже, теза на Атанасов ще продължи ли да важи? Продължават колегите от ППДБ да си призовават чужди идеи. Ако си спомняте, първи за тази теза говорихме ние от БСП Обединена левица. Така че аз смятам, че това може да бъде работеща формула. Стига, пак казвам, резултатите от изборите да го потвърдят. Благодаря. Благодаря ви.